Айде, на зоологическата градина сме. Няма да се опирам, стой! Добре, няма да се опирам. Няма да се опираш. Я път ли? Пътне до мене. Звъни! Кокошки има! Пазмак. Птици. Птици! Много животни ли? Те различни. Има и паун. Папу! Ой, кокошки. Да, всичко, ама Те ги диви. гледам. Какво ли? Корела. Корела. Колеса. Златен фазан. Зар. Да, има животни. Юха, виж. Красота. Готова. Гледни се насам. Я. Папагонска мара. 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 Животни. Идите те. Хайде. Животните го правят. Хе-хе. Животни. Зоопарк. Скоро зоопарк. Да, доди. Мама, има зайчета, има зайчета. Зайчета, да. Виж, зайци, Дани. Кошки. Кошки с папата. Папатки. Не палка. Там е заключено ли там? Така. Няма да се ходи ли? Животните. И се озърта са. Мале, ай, на цяло. На тигъра ли? Виж. Там е заключено ли? Мама, то е заключено е. Тигър. Мама, то са заключени са. Тука, като дива котка. Мама, то са заключени са. Как? С как обикаля? Вижте какво правят. Диви патки. Патки. Без патки. Уха, изтърки ли има тука? Тигър! Мечка има, мечка, еш мечка! Къде е мечката? То не е мечка, бе, това Тигър е. ли? Да. Няма се доближаваме, ела. Не на окапът ли? Где пъта? Идиоти! Пате! Мале! Айде на разходка при животните. Готова! Коти! Коти! Зоопарк ли? Животни ли? Я копиш от тука? Колко е? Мече. Мече. На мече сме. Тука. Тако не бях виждала. Дръпни се от та. Да. А де да бъде балишката? Да се яда напред. Аз ще бъда там. Иди слепами. Там актира животни ли? На тока те чуваме ли? Зоопарк ли? Яда. Не се доближай. Какво правят ли? Там правите ли? Правят зоопарк ли? Правят ли? Ето сградата! Та сградата ли, мамо? Тук е сградата. Да, да. Не се доближай.
Как ще прегръщат животните? Конче, мама, има конче. Да. Купишечко, купиши. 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 Мама, купиши. Купиши там. Ти кажи купиш. Може да прочетеш. Слон. Не е слон. Котва. Коте е слонто? Кенгуру. Сама си мислех за кенгуру, тако спише. Камила. Мама, пила. Ти е Камила. Мама, пила, как Мале е? колко висок. Мале, Не ни храните. сена, хапи ли? Яли сме. Кинула. Кинула. Дътле, мама, дътле. Кинула. Не се доближавай. Ела тук. И още има ли? Ма була мирише ли? Идва насам. Мале, си има ли го то? Зоопак ли? Котова, кокошки ли? Не. Какво пише сега? Какво пише сега? Камера. Има камери! Да, не се доближавай. Има котова. Шлаф ли? Не пише тук какво е ти. Много животи ли? Да. Не се сгубим. Тук няма ни. Има. Кози има. Гузи. Натака да ти въде ли? Хуху. Много животни, бе. Пърси. Там изкута ли? Там изкутика. Затрае, слушаш ли? Сега ще... виж лъвчо. Лъвчо. Мама, ти потата, изкути ли ти? Виж, не дей вика да не го плашиш да взем да дойде тук. Виж лъвчо. Ела, ела. Чува ли? Гузи ли? Гузи. Кози. Гузите какво правят гузите? Едат. Баба Меча, къде е? Баба Меча. Баба Мече. Баба Меча. Лъвчо. Лъвчо какво Не, прави? не, тук не. Еде лъвчо, еде ли? Виж. Лъвчо. Купиш ли там, купиш ли зоопак ли? Град Варна. Зоопак. Там не може да не. Не? Страхме животите. Готова. Готова. Хайде. Оплаши ли шама, Дани? Мами, чакай. Това се случите. Чакай. Има ли още? Да пипам мрежата. Те ще излязат ли? Там тикат зоопака ли? Всички. Ари, ленче, ленче. Ленче. Вълчо ли е така? Вълчо. Вълчо, да идем, вълчо. Вълчо ли ти? Скрил се е вълчо.
Сбочо! Сбочо! Крийся. Го намерят ли? Криса ли? Скрил се. Айде. По-спак ли? То няма ли го буди? Мама, по-спак! На сянка се скрил Вълчо. Види ли? Видиш ли? Баба Меча, къде е баба Меча? Диви прасета. Не видях баба Меча. Прасе! Леопард има тук. Не. Дръпни се от та. Поправят. Баба Меча не видях. Леопард не се доближай. Опарли? Да. Опарли? Дизи се. Не пипали! Няма да пипаш ли? Грешно ли? Игър! Няма да са пипали! То обикаля. Игър, има ли два тигъра? Видиш ли? Звън се свършили са ли? Ще видим дали ще свършили. Още накрая отиваме. Там бяхме ние. Май. Къде сега, Наоми? Палките, лежи палките. Палки. Палките, лежи палките. Виж. Де са пуснати? Де са сукнали ти? Де са сукнати ли? Сигурно има още животни. Де са сукнали? Я да ви. Животни са сукнали са, де тиват? Палките, лежи. Баба Меча не видя. Тук. Де бука? Вълка се скрил. Сладко ли? Джой, какво правиш? Палките! Петили! О, помните, от тук е! Маме, Не. ето го мощта. Оттам ли да мине? Не, от тук. Я. Какво да тива? Котва? Котва чеши. Аз пипам. Маймуни ли тук има? Там нещо видях. Я, мечка. Мечката е тук. Виж. Не се доближавай. Къде е? Тук е мечката, ама не се показва с мечка. Да я видим. Айде, баба Меча. Баба Меча. Я да видим мечката. Уха, къде е мечката? Баба Меча. Баба Мече. Баба Мече. Тя не видя. Къде ходи? Разхожда се. Видя ли мечката, Мадани? Виж мечката. Мале, надолу ти. Мечката ли? Да. Гама мечка хапи ли? Сигурно. Мале ли, го кара ли? Голяма разходка има тук за нея. Видиш ли? Златата не се пипат. Я маймунките. Видим тях. Маймунки ли? Маймунки. Виж маймунки.
Сиш, ама не са за пипания, Дани, маймунките. Да ги гледам. Не. Не се бутали. Те за опака. Дойдоха тук. Ходят ли? За опака Те се гонят даже. Аз се катеря. Не. Хареса ли ти маймунките? Аз се катеря на мунките, да видя мамунки. Я? Те ще имат ли? Има моста. А? Моста да не. От какъв мост? От тук трябва да съм и. Пътя. Не оттам. Искам още злото да видя. Нали ги видяхме? Още искам. Искам още. Искам още да видя. Има още един злото. Да се снимаме ли тук на животните? Искаш ли? Мама, тук има пейка ли? На зоопарк има ли пейка? Да се почуваме. Ние ги видяхме всичките ли? Ето и не сме ли видяли? Ето и тук. Ядаме. И другото ще отидем ли за угол? Ото е, дезърчето. Покажи се, пички. Керкеш. Цветеле! Цветеле, пички! Пичките го кое идат? Хайде.